Това е много добро. Ако обичаш банани и шоколад, тази рецепта е за теб. Трябва ни черен шоколад, който разтапям на водна баня, микс от ядки, изсипвам в чопъра ми, който е на фин лукс от Зора. Много си го обичам, казвала съм го 100 пъти, за разлика от другите, не се чупи. Обелвам си бананите, разрязвам ги през средата, забучвам ги на шишчета, намазвам някои с фъстъчено масло, след което взимам намазания банан и го потапям в ядките, а някои ще намажа и с шампустък паста. След това прибирам за малко във фризера, взимам бананите и ги заливам с шоколад и оставям в хладилника докато стегнат.